Здравейте, дами и господа, днес ще правим едно специално видео. Такова, именно ще реагираме на клиповете на братовчетка ми. Да, доста бих казал, тя в момента сега ще става 10 000, тъй че скоро ще правим видео, дами и господа. Това е първото видео. Малко е тихичко, ама... Да, братовчетка ми е на 9, дами и господа, започна Brawl Stars преди няколко месеца. Така аз сега ще ходя в Бургас, за да я видя. И ще пушваме яко. Скоро ще правим видео за 86 000, нали, както винаги. Понеже съм страшно бавно с копите, понеже се опитвам да правя геометрия даш ниво. Тук изглежда, че тя има доста лоша ротация. Добре, това ще е добро. Не трябваше да мине през тук. Обаче ЕГС е добро. Добре, много добре. Видите. Добре. Добре, това не беше много добра идея да реша с коика, ама. По ще е по-добра идея да дължне. Така да знам, че звучи като някакъв пичага, който, защото kinda има малко купи. Само лафи. Добре, тук е примото, там прави някаква шитния. Да, едно мистер Пи. Ще го убием. Добре, тук ще направи дъбъл кил. Прави дъбъл кила. Трипъл кил. What, дами и господа, братовчетка ми actually готви. Я сега да видим. Има престиж на Старнова, дами и господа, честито. Вижте, това е нейният акаунт сега. Нейният 5-ти престиж е това, ако не се лъжа. Аз това видео не съм го гледал никога, затова днеска мислех да го правя. Holy magical реакция. Ето престиж. Много яко. Има и престиж на Нори, което actually... Аз дори нямам самия герой, което е actually crazy. Това е първото видео. Да видим второто. Тук играе Нори. Не знам тук какво прави. Да миш. Тя е на ресторант играе. Да видим сега какво готви. Какви са тия Дами и господа, тук защото знах какви по дяволите са тия контроли. Да, малко бургаско. Тук сега скача на шелито много ясно. Тук kinda готви. Не питайте, що се казва Диана Гейминг. Просто тя е в клас пълен с wannabe ютубърчета. Аз съм ютубър, тъй че мога съвсем нормално да го кажа. Надяваме се да хитнем 100 абоната. Добре, много добре играе. Тая игра kinda беше тъв. И стигна и престиж на Нори. What? Добре, това е доста яко. Аз напълно игнорирах. 80 купия грайндвала нашата. Катана кит. Човек, Нори буквално изобщо не е кит. Не знам супер ли какво пишат, ама Нори изобщо не е кит, а е бебе. И това е последното видео. Да, тук ми писала много. Много неща ми е писала. Писала ми е. Тук има и още един нов видео. Ще го таковаме напред. Знам, че това е реакшн видео, да ми господа, обаче... Добре, не знам първо защо по дяволите играе Рико на Кейвърн Чърн. И второ... Защо толкова тежко спами. Трето, защо никой герой в това лоби не пасва на мапа. В смисъл Джей Йонг, Squeak, Dynamite, Рико.
Пени и Барли. What? Да. Хора, не се чудете защо говори на английски. Kinda просто е тъв. И не знам на къде спами. Това тук ще е по-добре даже да аутлейнва. Но I guess GG. Да скипнем напред към другата игра. Човек, казвам ти, никой не игра. Имам чувство, че то пичага просто играе 8-bit, за да... Не само за да си вдига купи, защото... I guess Thrill Showdown е добър мод. Ма една купа повече не е много, за да играеш мод, на който героя, с който играеш, не ти пасва. Тук виждам спайкът, поне лоуки има някакви бренсела. Има и бул, добре, дами и господа. Тара, да. О, да, заради гаджета и Кроу. Заради виждана. Добре, това лоби actually има Game Sense. Локът е им в английския, моята братовчетка. Между другото, дами и господа, аз си казах преди да си изтегли бросърс, но тя не искаше да откаже, че за големи и че за момчета, аз я молех. И тя накрая си я изтегли сама. Ох, чайте, проронах сълза. Нейният трети прести. Дами и господа, проронах сълза. Ох, дами и господа, толкова се гордея. Да видим, имаме ли още видео. Много ясно, че имам още едно видео, дами и господа. Само, че не мисля, че мога да го изгледам цялото. Той ще кипне малко напред, когато тя играе. Kinda готви. Не знам защо този игра е трънкна, този мапа ме изглежда му се получава. Бъстър, защото е танк. Братчет ми играе Едгар. Ма не ми ще да гледаме тази игра. Нейната приятелка и казва Диди Локин. Братчетка ми се казва Диана, ако не ви казах, аз просто може да имам 6 брейн села и да не съм ги използвал всичките. Престиж. Ядеш сега или гориш? Добре, престижа готви тук. Тя няма да играе до края, защото я елиминираха в последния рунд. Тя харесва едно момче, което се казва Пламен, дами и господа. И играят те с нейната най-добра приятелка Анджелина, която коментира на едно от моите видеа, а именно това за 80 000. Шаутаут, такова. Шаутаутваме Fire Guy за втори път, понеже и той го направи. Да, ето това е тяхната група. Тук сме си спамили някакви разни неща. И дами и господа, това е видеото за днес. Много благодаря, че гледахте. Ако се гледате и се абонирайте за канала.